диоксид от течащите води и различните количества в различните части на земното кълбо. В Европа цялата идея на нашия проект всъщност беше да се установят от една страна какви са сезонните зависимости, от друга страна денонощните зависимости в този интересен процес. И естествено предложението е да се сложи изолация, която да го държи по някакъв начин. От друга страна има огромно влияние тогава върху... Да, трябва да се подгрява самия леген, затова е... Лепенцето, да отразява слънчевите лъчи, за да не се загрява вътре самия леген и да не променя измерването. И да, вече не променя параметрите на самия датчик, който се влияе от различните колебания на температурата. Тоест трябва да е със стандартната температура. Ще ти представете един черен леген, който сте го оставили на слънце, колко е по-топло вътре, как се промени, което не отговаря на температурата, която е в стандартната дневна температура тогава. Другата е много важна причина е всичко това от вътрешната си страна да не изпуска и да няма контакт с повърхността, когато го залепите за водната повърхност. И по някакъв начин да е създаден вакуум подобно нещо. И затова гениално част от предложението е да се сложи едно най-обикновено кранче. Разбира се, възможност за обезвъздушаване, кранче и най-важната част да се постави един свръхчувствителен датчик, който изглежда ето по този начин. Така изглежда, в момента работи и в момента ще може да видим накрая зависимостта, която се е получила, когато сме били, ние го пуснахме около 20 минути преди, началото на лекцията, ще видите после как се е променила графиката в на количеството въглероден диоксид, когато сме дошли повече хора в това място. Значи този датчик се закрепя тук. Разбира се, естествено се ползва нещо, което е важно да бъде устойчиво. Кутия за храна, която е услужливо продукчена. Датчика се слага тук, до него се слага неговата батерия и ето го, готов българската летяща чиния. Ще да кажа българския леген, но българския летяща чиния. Така че българската летяща чиния, която е готова за употреба и която трябва да плува по реката. Това е също снимка от Павел Кариер. Другата причина е да се изберат две реки. Две реки, които да са от една страна сравнително неповлияни от хидротехнически съоръжения. Това е гигантски проблем за България. Огромна част от българските реки са с най-различни диги, на различни места, променени са, има баражи по тях, които да гасят, ако е по-силно течението. Най-често растителността около тях е много променена и това възмита ни много сериозен въпрос, кои да са тези реки. Те трябваше да са сравнително близо до София, защото се изискваше мерене на обяд, т.е. 12 часа по Гринвич, за да бъдат всички еднакво. Това за нас беше 2 часа на обяд. А пък от друга страна се изискваше другото нещо, което беше като изискване, това да се повтори през нощта това изследването.